Здравейте хора, вие сте с мен Методи от Treasures at Home и с поредния епизод на Recreate Challenge. А какво съм ви приготвил сега за него, вижте сами. Ето тази мега яка кошница. Много ми харесва, много е готина, обаче не я използвам. Преди време си я купих от Юск. Беше нещо от сорта на 14 лева, сега около 7 евро, вече ги няма, но тогава я купих за един проект, използвах я за едни снимки и след това остана така захвърлена. Сега, като я видях и се сетих какво може да се направи с нея, вместо да седи така. Кошница, перфектна, супер, но неизползваема. Със сигурност всеки има в къщи такива кошници. А тези кошници, които ги имате, най-вероятно ви е грехота да ги изхвърлите. На мен по същия начин. Затова вижте сега по какъв начин ще ви покажа как може да я използвате. Какво ни е необходимо? Една кошница, която не използваме. Малко гъби за растения, които аз лично съм си купил от Пепко за намаление от 1 евро на 77, това са лева, 77 стотинки, т.е. на около 30 цента. Беше миналата година на Коледа си ги купувах, видях ги и викам, ще влезна със сигурност някъде в някакъв проект. В случая сега ще ми свършат работа. Аз имам 4 такива гъби, които ще ползвам вътре за кошницата, както и един огромен наръч с изкуствени цветя, така, които само съм си ги купувал. Така. Реално ето това нещо ни е необходимо, като започнем следния ред. Сега, аз ще ги оставя долу на земята и ще си взимам каквото ми трябва, защото тук реално масата ми е доста мъничка. И какво ни трябва? Първо, изчистваме кошницата. Реално аз бих могъл да я боядисам в цвят, който бих искала да бъде. Обаче в случай аз искам да си запазя естествения цвят на кошницата. Подреждаме въпросните гъби. Аз ще ги подредя на високо. По този начин няма да им махам паньолите, тъй като те така или иначе няма да ги ползвам. Да ползвам с вода. По този начин дори да се намокри по някаква случайност, няма да попият, съответно да му хляса всичко. След това взимате си всичките цветенца, пръчки, клончета, което имате. Аз в случая тук имам доста неща, които съм ги използвал за част от моите проекти. Това примерно съм си го купувал от Jumbo за проект, който ще видите в моя профил в социалните мрежи, в TikTok, в Facebook мисля, че имам, в Instagram. Правил съм една картина. Там може да видите този проект, в който използвах тези цветчета. Така. Какво правиме? Правиме следното. Започваме да декорираме и да слагаме така, че на нас да ни хареса. Започваме реденето. Избирам си един основен елемент, който да сложа в средата. Съответно, вижте сега, това, че тази лавандула не си отива с тази, не знам, някаква палма, няма абсолютно никакво значение. Важното е на вас да ви хареса. В случая
аз ползвам тези изкуствени растения, с които разполагам. Това, което забравих да ви кажа е, че аз не съм фен на изкуствените цветя, а просто има моменти, в които наистина не можеш да си позволиш да имаш естествени цветя. Всъщност много бих искал да разбера вашето мнение за изкуствените цветя, дали ги харесвате, къде ги ползвате. Ще ми бъде много интересно. Споделете в коментар. Продължаваме. Това го махаме и започваме. В крайна сметка е готино да си направите дизайна така на вас да ви харесва, на вас да ви достави удоволствие, а не да се съобразявате с нещо, да влизате в някакви рамки. Сега това е евкалипт. Това е евкалипт, който абсолютно няма място при папрат, но пък на мен си ми харесва. Аз не го използвам, седи ми в студиото, но пък би се получило добре. Тук трябва да развихрите своето въображение. Както се казва, боцкайте смело. Сега, ако нямате такива гъби, не ви се дават пари за тях, аз в случая ги използвам поради простата причина, че ги имам и съм ги взел ефтино, може да ползвате и стереопор. Стереопор, който е изхвърлен на боклука, стереопор, който за опаковане на мебели, уплътняване на мебелите също може да го използвате. Получават се, нарязвате го с вълнообразен трион, нож или трион, така че в общи линии ще се получи същия ефект. Важното е на вас да ви харесва. Аз съм сигурен, че всички имате някакви изкуствени листа и растения, които не ви допадат и не искате да ги сложите. Това е много готин вариант, защото навънка може да ги аранжирате в една такава кошница или друга, или каквато имате. В случая аз имам такава, но по този начин аранжирана. Тук си имам едно бужур. Да видим къде го сложиме. Бужур. Мадам Бужур. Имаше една игра едно време. Мадам Бужур. Не знам дали сте играли. Ако сте играли, споделете как си играеш, аз съм забравил определено. Малко да разлистиме зеленината. Това по принцип е много готина идея за аранжиране на не само в кошница, може да го направите и в купа, може да от тези кофите поцинкованите също много готино се получава.
Така. Тук имаме обем, тук нямаме обем. Да, даже някои си седат с цените. Ето това съм го взимал за 3 лева и 50, което е евро и 70-80, нещо такова. Значи, не знам колко ще излезне тази кошница. Според мен около 15 на евро, 15 на евро макс. Между 10 и 15 евро би излезнала в този си вид, в който е. А при положение, че всичко е за боклука или за изхвърляне, защо пък да не го използваме? Сега, малко съм с смесени чувства. Дали да го пъхна това? Сега ще видя. Да, създава обем. Има един такъв готин бекграунд, създава на цялата аранжировка. Така че бих го оставил. Сега, верно, много са ми пластмасови изкуствени цветя. Аз и затова не съм ги използвал, просто съм ги купил. А в случая те съм ги купувал от китайските сайтове, Тему. И когато идват на картинка, разбира се, изглеждат прекрасно, но когато дойдат, определено не са това, което виждате на картинката. Затова аз принципно много мразя да пазарувам онлайн. Така. Както казах, те са доста цветенца. Аз в случая ще ги използвам всичките, защото така или иначе няма какво да ги правя. Не знам. Хубаво стана. Сега. Тези цветенца, зелени, също съм си ги купувал от китайските сайтове. Чудя се дали да ги сложа. Обикновено, принципно съм ги купил за един проект, който скоро ще снимам. Не съм сигурен обаче дали са подходящите. Затова обаче може би знам, ако ги сложа тук, няма ли да е too much тази трева, така наречена трева. Ами не, всъщност се получава доста добра височина създава. Аз ще я набута малко по-навътре, за да не стърчи така. Още една. Така. На заден план. Тази ще оставиме.
Ами не знам. Дайте го видиме отдалече. Така. Добре, това ако го извада, няма ли да е по-добре? Ами да, тая палми... Тези палми хич не има мястото тук, но в крайна сметка аз бях длъжен. За сметка на това сега ще ги досложиме всичките треви, защото самия вайб на кошницата ми предполага такъв тип аранжировка, а не тези палми. Така. Мисля, че стана много яко. Единствено ето тук в центъра ми липсва нещо. Но... Добре. Сега ще видя дали имам нещо друго. Всъщност имам, които са много яки. Купих си ги скоро от Юск. Това са такива пролетни цветя от полето. Между другото, мега яки са. За изкуствени цветя са топ. Единственото нещо, което обаче не ми харесваше, че бяха много скъпи. Естествено, аз изчаках и си ги купих за 9 лева. 5 евро бяха, 9,80. Иначе са по 17 евро. Никога не бих дал 17 евро за това. Не знам, вие ще дадете ли? Я кажете. 17 евро за едно е такова нещо. Колкото и да е красиво, между другото доста естествено изглежда, никога не бих дал 17 евро. За мен това цената му е не повече от 5 евро, в колкото го купих. За 9 лева няма проблем. Обаче 17 евро, извинете, 30 лева за едно такова, както се вика, не ме е била градушката. Така, идеята е да видим, ще се получат ли нещата с тези цветенца. Реално ако ги сложа, да, ще стане доста цветничко, но пък не, те са ми за коренно различно място, няма шанс. Така. В общи линии това е проекта, който иска да ви покажа. Как с разни непотребни неща имате възможността да си направите нещо готино за вашия дом, за тераса. Аз лично най-вероятно или за терасата ще го ползвам, или за караваната, ще преценя, ще ви го снимам, ще го видите след малко къде съм го сложил. Като ми е интересно да ми кажете на вас хареса ли ви тази идея, бихте ли си го направили, много ще се радвам, ако може да ми пратите и снимка на вашите неща, ако разбира се ви е вдъхновило. Дайте един палец нагоре, харесайте видеото, много ще се радвам и това, което ви питах по-рано, напишете в коментарите. Чао от мене, Методи, от Treasures at Home, и ако не си ме последвал, последвай ме, защото ще има доста интересни неща, които съм приготвил за вас в тази рубрика. А сега вижте как го използвах и къде намери своето място.